Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 4! Обуваме си коледни чорапки, отиваме да пускаме филм. Този път избрахме ето този филм и ги пускаме от филми 1, 2, 3. И ще, може би ще снимам, не знам. И отново имаме такива светлинки. За мен аз избрах да пия топла вода с 3 лимона вътре, съм си нарязала. И сега малко си пускаме филма. В момента аз и мама оцветяваме една рисунка, която обаче ти ви покажа, като я предам на конкурса. И сега ще ви покажа с какви молив я правим. Ето това е целият комплект. Тук има ето такива и ето такива. Като виждате, че тези вече са почти изхабени, но много бързо им се чупят ето тези. Иначе в комплекта има ето такива пастели, има телботче. Има боички, има и ето такива професионални моливи, които си за специално рисуване. И тук имаше четки, но аз съм ги изкарала. Забравяй да ви кажа, че днес и утре мисля, че покината дават светът на ванката, говоря за Сандански. Покината дават светът на ванката и можете да отидете да го гледате, обаче не знам цената на билет каква е. Здравейте в календара от Симона, Vlogmas ден 4. Така, теглим отново. Тика номер 7 ми се пада този път. Измий се пише. Ето сега ще има. Измий се пише. Така че като пише измий се, предполагам, че някаква маска. И сега махаме това. Много скъсвам. Ще опитам да го махна без повече последици. Така. Сега аз го изкарвам да го гледам. Не знам какво е. Това е черен чай. Хора, това е нещо много готино. Така, чакай сега да го отворим. Аре, дай. Вижте го. Това е много готино. Това е нещо. Трябва обаче да проверя точно какво е. Сега ще погледна само да намеря на български. Сапун. Да спомни сте изпъкнете. Това е сапун. Това е сапун. Това е много готин сапун. В отвърната на камбанка. Много е готин.